живота странно нещо се оказва красотата. Мъжете плашат се и бързо бягат през вратата. В живота странно нещо се оказва красотата. Мъжете плашат се и бързо бягат през вратата. И гласа повтаря ми за кой ли път. Онези хубавките горе-долу с мъже си лягат и са ту отгоре-ту отдолу. А тези прелесните чак отгоре-та додолу. В леглото много често те са соло. Онези хубавките горе-долу с мъже си лягат и са ту отгоре-ту отдолу. А тези прелесните чак отгоре-та додолу. В леглото много често те са соло. Лакирам си ръцете, слагам в косите цвете, а глас ми казва: хей, жени, кога ще разберете? В живота странно нещо се оказва красотата. Мъжете плашат се и бързо бягат през вратата. В живота странно нещо се оказва красотата. Мъжете плашат се и бързо бягат през вратата. И гласа повтаря ми за кой ли път. Онези хубавките горе-долу с мъже си лягат и са ту отгоре-ту отдолу. А тези прелесните чак отгоре-та додолу. В леглото много често те са соло. Онези хубавките горе-долу с мъже си лягат и са ту отгоре-ту отдолу. А тези прелесните чак отгоре-та додолу. В леглото много често те са соло.